ръката в свое владение и след като тя бе отбита от крака му тъч. Това бе центриране на Галин Иванов. Сега Петков. Надясно хубав финт на Петков. Влиза в наказателното поле. Това не се получи. Не стана нито удар, нито силен пас за пресечка пред норвежката врата. Найденов се бори там с Хаселгард и го фолни. В случая това беше Тисем. Станчев. Ао, трябва да има картон според мене. И има картон за това безумно влизане на Лидерсен. На топката тръгва на пред Георги Йорданов. Бончо Генчев. Добре, Бончо Генчев намери Петков. Не знам. Може би имаше още метър-два възможност за Петков да продължи напред. Все пак не е завършила тази акция на нашите. В този момент това става след намесата на Баке. Струваше ми се, че Петков можеше още метър-два да се вреже навътре в наказателното поле, като че ли малко раничко се опита да центрира, ли по-точно так не успя така да я завърти тази топка, както му се искаше към Валю Станчев, но и той пък бе обграден от двама защитници стящо на този удар. Веднага е неутрализирана контраиграта на норвежкия тим. Нашите отново владеят топката. Бончо Генчев е това. Той влиза в половината на норвежкия тим. Отново възможност. Възможност за обстрел на вратата на Баке. 1-0! 1-0 за ЦСКА! Прекрасно включване в този момент на Петков. Топката бе подадена към него от Генчев. Той напредна и стреля неотразимо. 1-0 за ЦСКА. Минутата е 39-та. Безпомощен е Баке. Голмайстор Милен Петков. Браво на Милен Петков. Решително тръгна напред. И този път Баке нямаше никакъв шанс срещу този удар на Милен. 1-0 за ЦСКА. Малко повече от 5. Тесно се намеси обаче Бончо Генчев. Сега Йорданов влиза в половината на норвежкия тим. Спокойно, но София след миг ще започне второто полувреме на матча реванш ЦСКА и Молде. Втори предварителен кръг от турнира за купата на УЕФА след първите 45 минути игра. 1-0 за ЦСКА с гол на Милен Петков. Петков е това. До него Олсен. Върза го на Фльонга Петков. Да, публиката реагира още. Преценява според мен до сега добре ситуациите на терена. Пуска. В топката е върната към Найденов. Милен Петков тръгва отново напред. Не видя перспектива за развитие на атаката в първия момент, но после взе много правилно решение. Много точен бе пасът му. Личи стремежа в футболистите на ЦСКА да задържат спокойно топката, както това направи преди миг Румен Христов. Търпеливо трябва да се разиграва точно, да се дебнат пролуките, които неминуемо ще се отворят в защитата на норвежки. Подхванаха атака за своя отбор. Слава Богу, добра намеса на Милен Петков. И възможност за Станчев. Търси Петков. Топката се пак достига отново Станчев и 2-0. 2-0 за ЦСКА! 2-0 за ЦСКА! Валю Станчев е автор на втория гол за армейците. 15 минути след подновяването на играта
Отново заслуга за този гол има Милен Петков, който се пребори, открадна първоначално тази топка. Ето тук Валио Станчев действа решително, след като тя рекошира от крак на норвежки защитник и много прецизен, фин, техничен удар по край безпомощния норвежки вратар Мортен Баке. 2 на 0 за ЦСКА. 2 на 0 в много хубав момент, така половин час преди края на матча. Браво на Валентин Станчев, след като имаше възможност през първото полувреме да открие резултата в миговете на върховно напрежение в първия четвърт час. Пря си една топка на гърди и не можа да я насочи в очертанията на норвежката врата. Сега се реваншира с този чудесен пробив и много техничен, много прецизен удар на Валио Станчев. И така 30 минути преди края на матча, 2 на 0 за ЦСКА. Сега момента според мен наистина е хубав, защото норвежците ще трябва да предприемат. А сега виждате с номер 16 Стилиан Петров, който ще влезе в игра всеки момент. Ще видим какво са решили от тренерския щаб на ЦСКА. Отново нерешително действат норвежките защитници. Отново Валио Станчев този път подпомага укрепването на средната линия и затова Найденов. Петков в средната зона и в играта на ЦСКА. Сега центриране отново. Не, удар. И хубаво, защо не? Йорданов към Милен Петков. Найденов. Трябва спокойно, бавничко да се разиграва. Топката да остава във владение на нашите футболисти. Букарев е край страничната линия. Ето го. Положението армейците спокойно, точно си подават. Разбира се, забавиха играта. Няма за къде да се бързат. Трябва да загуби топката в централната зона. Но сега добре с ситуацията се справиха Петков и Найденов. Ние съдията Алан Хамер от Люксембург, към който не можем да имаме особени претенции при дуспата на Търпенев. Господин Пенев, честито най-напред. Тежък, но честито и на момчетата, и на всички наши фенове. Смятам, че ЦСКА леко-леко лази. Нямаме проблеми. Направихме много удоволствие на нашите фенове, на зрителите, на тези, които наблюдаваха по телевизията. И още веднъж честито на всички момчета, които бяха на терена. Да, благодаря ви. Благодаря ви, господин Пенев. Това беше. Нека да продължим с коментара. Да, ЦСКА леко-леко лази, но напред, това е радостното. Напред в турнира на УЕФА. И този отбор, за радост на своите привърженици, трупа самочувствие. Да благодарим на играчи и на ръководство на футболния клуб ЦСКА за радостта, която ни доставиха тук на стадион Българска армия в София с това нашето пряко предаване от стадион Българска армия. Завършва ЦСКА Молде 2 на 0. Браво на отбора на ЦСКА и честито още веднъж за прекрачването в следващия етап. Методи Деянов, Методи, с тебе наблюдахме едно интересно първо полувреме. Впечатлението ти, твоето лично от това първо полувреме? Да, и аз така споделям твоето мнение. Наистина отборът на ЦСКА така ни предложи един добър футбол, въпреки пропуските в защита, които имахме. Видяхте гредата. Имаше още така едно-две положения, които и вратаря помогна в тези ситуации. Но въпреки това видяхте, че и пред техната врата не бяха малко така положенията. И така и те имаха късмет, така голяма доза.
Всичко е добро, когато свършва добре, казва народа. Един гол падна. Смяташ ли, че второто полувреме ще бъде малко по-леко на отбора на ЦСКА и според тебе какво трябва да се предприеме, за да се вкара поне още един гол, който да дадем някакво самочувствие и да успокои малко нещата? Да, това е така. Аз мисля, че един гол в този момент ни е най-необходим. Виждате, отбора на МОЛ да е един корав и здрав отбор, който мога да твърда, че много трудно се играе срещу такива отбори. Мисля, че второто по време ще ни трябва малко по-голяма концентрация пред гола, за да мога да се стигне до него. Един личен въпрос. От доста време си извън терена. Кога може приятелите на футбола да те очакват да се завърнеш отново на терена? Да, вече 4 месеца съм извън терена. Направих 2 операции. Успешни. В момента съм в процес на възстановяване, който мога да кажа така, че върви добре и с необходимата бързина. Но всичко е въпрос на време и да се надяваме колкото може по-бързо. Благодарим и ти. Това беше, уважаеми зрители, от стадион Българска армия. Ще се чуем и видим в началото на второто полувреме. През първото полувреме, второто обаче отбора намери себе си. Така ли беше? Наистина, ако седите по това, че те изтърваха в начало 2-3 положения, ние като че ли бяхме стъписани така или по-скоро от това, за да ни вкарат гол, играхме по-предпазливо и оттам излезе така, че ние всъщност имат инициативата, Мелде. Но в край на краищата в съблеканата си казахме, няма какво да губим. 1-0 водим, сега по-спокойно да раздадем топката в средата на терена особено и ще падне втория гол. И така и стана. Да честитиме победата. Следващия съперник, ти лично, какъв състав би предпочел да ти се падне в първия кръг на УЕФА? В никакъв случай английските отбори, започвате английските отбори. Иска ми се да е португалски или гръцки отбор. Дано да не е тук в Западна Европа, защото вие видяхте сами още една Норвегия, нали, далеч от футбол, обаче не е толкова далеч. Доста трудно беше и в двата мача. Наистина желая само да не е английски отбор. Благодаря ви. Всичко добро. Това беше, уважаеми зрители. Чухме, драги зрители, интервюто и с Бончо Генчев. Бончо Генчев с голяма заслуга за спокойствието, което бе внесено в редиците на ЦСКА.